Така, здравейте отново на всички. Завърнах се и продължаваме сега да се мъчим да бием дракона. В момента, докато снимам това, изпращам телефона си на таблета си предния клип. Ще кача почти последователно, в смисъл ще има. Ако знаете какво направя току-що. Добре, продължаваме нататък. Много ядосвам. Дано. Ще го уморим, той какво си мисли? Няма се толкова лесно от мене. Както е казал Шерлок Холмс, всеки може да се измъкне от мен, освен тези, които търся. Не! За щастие съм с кола броня и не ми биш много, нали? Добре. Може съм с някаква си там броня. Искам сега само да си го чупиш. Ап! Ма няма се. Не набихме те имича. Да ти гадно. Да ти гадно на теб на цялата си мисля, на фамилията ти, на всички, които гледат тебе в момента. И на Ендермайн, също майната им. Все пак казвам, че един клип ще бъде само по 7 минути, само не ме гледай. Оп. Ако се напишем, ще си изям ябълката, в смисъл. Що пък не? Ето да преместваме тук и тук. Ще само не се изхвърля от края, че става страшно тогава. Те, сега на коя кола няма. Но там е непременно ще трябва, защото че няма да изчупим. Сега теб няма да гледам, ма ще убия. Моето го. Къде отиде? Задържи. Те мисля, че до края на този клип ще успеем да свалим тауърите му. С малко повече късмет. Оп. Имам ли храна? Имам. Твоята семка симлива, семената тактичност. Ще го убием, няма къде да бяга. Имаме цялото време на света. Ако не е днеска, утре. Така. Ще изчопа клетката. Чай, че ми трябва и желязо. Да не хабя за арматурното. Да чистокаме тези директ. Мърза, вижте какво прави баче. Значи в момента сме един най-обикновен циганин, който в момента, като види желязо от скели, ще смята, ще го открадне, няма му трябва, че има хора на него, смята, почва зима. Ако сега напишем си имаме отварки, тъй че няма страшно, той ще умре. Аз ще слизам. Аз ще светя въгъл да не мога да ме събори. Препусна. Кристи като пениса си. Това е като... Ще умре скоро, спокойно. Ще сваля всичките кули, ще видим какво ще правиш. Здрасти. Добре. Влез ми, бе. Влез ми, ма. Те. Де ще ходиш? Их ни пусна. Виждам, че тук има една здрава кула. Пак казвам, ще правя примерно по 7 минути, защото и много бавно се пращат и паметта ми е само 700 мегабайта останала. Ще да я запълним от телефона ми. С песни. Там 300 кусор песни съм си стигнал, тъй че... Нима винете сега. Ще имам трудно желязо. Ще крадем, къде ще ходим? Няма оставим нищо. Че не мисля, че му е много удобно тук, ама... Да не е и то. Ядем сега. Колко коли са му останали? Би трябва още една или две.
Нямам си най-малка представа. Смисъл, сега само ще чупя колите, ще спра клипа и оттам вече почваме да му... не ми почти всичко име наби. Да ти е гадно. Мисля, че сме готови с колите му. Да, май сме готови. Да, готови сме с колите му и вече става приятно за нас, не за него. Да, тук ще погледнем още един път дали има нещо останало от колите му и след това директно... нищо не ми наби. Мръсник. Ти че няма обиш. Ами че само си правиш мръсови на себе си, караш мата мраза още повече. По-добре да нямаш врагове, отколко да нямаш много приятели. Последно оглеждане. Тук няма и тук няма. Добре, спираме до тук клипа. Направихме какво трябваше. Спираме до тук клипа и се връщаме после, след като оправим останалото. До после.